безмятежна и да живея аз без теб не мога. Уважаеми младоженци, кумове, родители и гости, днес, 30 юли 2024 година, ще бъде сключен гражданският брак между Мавмей Юсеринова и Хасан Умеров. Хубава Айтен и Рашид Салиеви. Гражданският брак ще бъде сключен по длъжностно лице по гражданско състояние при община Ямбол, госпожа Елена Иванова. Уважаеми младоженци, днес вие препрачихте прага на тази тържествена зала, за да изразите своята воля да създадете семейство. В този радостен и незабравим за вас ден, вие желаете да встъпите в доброволен, равноправен и траен брачен съюз. Съгласно изискванията на семейния кодекс, вие трябва пред мен и пред вашите свидетели да потвърдите желанието си. Вие, Фатме Седеймедова Юсеинова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Хасан Салие и Умеров? Да. Вие, Хасан Салие и Умеров, съгласна ли сте да встъпите в граждански брак с Фатме Седеймедова Юсеинова? Да. Моля, заповядайте да се подпишете. Днес, 30 юли 2024 година, от името на кмета на община Ямбол, обявявам гражданския брак между Фатме и Хасан Умерови за сключен. Честито, може да целуйте болката. Нека пръстенът бъде символ на брачния съюз между вас. Съюз, който се основава на равни права и задължения. Линията на пръстена няма край, както не бъде има край и вашия стремеж един към друг. Тържествените ми го бъдат своя живот, ние видаме на здравица, за да се сбъднат най-съкровените любички и желания. Нека тази на здравица бъде за щастието и любовта между вас. Заповядайте и на здраве! От днес вие сте законни съпруг и съпруга. Семейство, в което ще се раждат и отглеждат децата. С любов и обич ги възпитавайте. Пред прага на новия семейен живот
едно чувство ще изпълва сърцата. Да бъдете щастливи. Щастието е във вас. То се крие в доверието, искреността и хармонията. Пътят, по който ще тръгнете, ще бъде труден, но трудностите ще преодолеете по-лесно, когато сте заедно. Обичайте се и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Мило семейство, връчвайки ви първия семейен документ, ви пожелавам във вашия дом да се заселят завинаги нежността, обичта и благоденствието. Заповядайте и честито! Честито на родителите и на всички гости! Семейство младо, подайте си ръцете, пътеките си редом, извървете, създайте дом и хубави деца. Честито и на добър час. Заповядайте. Ай, заповядайте.